Това е втори епизод на моята Майнкрафт поредица, в която целяме с един живот. Малко лагва, но защото още се чунковете тъкмо влязах в сървъра. Заради това сега съберем малко кол и се опитам да говоря повече в този епизод. Ако искате да продължи поредицата, ударите лайковете и да продължаваме, защото ви трябват лайкове и сабскрайбове. Ако ви хареса клипа, лайкнете го. Ако не ви хареса, но просто напишете един коментар, какво не ви харесало и се опитам да го поправя в други епизод. Така сега си събирам малко ресурси. И да, вече си направя го, защото сега тъкмо бих овцата и вече имам точно 3 еднакви бяли. Вече ще може. Аз малко се поразвих от миналия епизод. Вече имам въдица, което е много хубаво. Един пайк. Убих един пайк и той пусна точно 200, защото закачиха дървото. Нека малко посъбере и да си фаде по една рибка. Да, ще продължа поредицата с другите, с Powerboy и Влади БГ. Ще продължим поредицата. Аз ще снимам и с тях, но ще си снимам и едно соло. Също може да ми хареса. Направих седиш като къща. Не го яш. Ябълка. Сапинг ги. Ябълката ви трябва. Това така. И да, ще продължам поредицата. Виждайте я. Пишете ми един коментар. Ще ги чита. Пишете какво мислите за поредицата. Ще чита коментарите. И да. Ще играя. Ще се опитам да снимам малко по-често. И с другите и сам. Сега правя така. Този епизод забърза, защото нямаше какво да правя. Вие да можете да гледате повече. Да харесвате повече поредицата. Така. Тук се ви трябва. Ето това дърво. Само чувато. И сега тук никой не може да ме бие. Сега ако някой да ми изкопае това. Малко ще експлорнем. Да видим. О, бяла бреза. Ще отида си взеба. Малко ми е лага, защото експлорнем. Но нищо. В друг епизод ще си правим къща. И ще се развивам. В един епизод ще майн, ще копаем. Сега просто ще събирам ресурси в този епизод. Да знаете, Влади БГ направи интрото. И той направи също с 2D.
Аз използвам едното и той и Powerboy използват другото. Аз на това, което използвам, си добавих музичка и така да ви хареса. Харесвайте и техните клипове и се абонирайте за канала ни. Трябва да абонати. Да, сега няма и се бъде. Чакай. С автоджамп ли играе? Тук може малко да лага. С автоджамп ли играе? Хайде де, защо? На автоджамп? Не. Не ми спирай Майнкрафт. Майнкрафт, не ми спирай. Не спирай по средата клипа. Добре, вече нямаме автоджамп. Тъп. Нямаме автоджамп. Бял образа. Добре, спомням. Ще си... че от това дърво си имам. Ще се чудя, не ми се щупи брадвата. И да знаете, ако ми пишете коментари, защо играш с меча, а не с брадвата, въпреки че брадвата прави повече демидж. Аз повече си харесвам меча. Защото мога да си използвам. Защото мога да си използвам меча да повече. Чакайте, сега ще да чупим брадвата. Ето. Идеме към базата. Само да запомня къде беше. На къде беше, бе? Чувам зомби. Ето.
Сега си оставим нещата и ще продължим епизода. Да, и убих ще скелет. И добре, това ще е от епизода и до скоро срещи. Дайте лайк, subscribe и оставете ми един коментар. И до скоро!